Приказка за златното сърце. Имало едно време малко селце, сгушено между зелени хълмове и пеещи ручеи. Една жена с най-топлото сърце на света. Казвала се Майка. Не просто защото имала дете, а защото самото й име било синоним на обич, грижа и доброта. Всеки, който я познавал, усещал как около нея въздухът ставал по-мек, тревата по-зелена, а небето малко по-синьо. Тя имала дарба, каквато малцина имат, да превръща болката в утеха, тъгата в прегръдка и мрака в светлина. Но малцина знаели, че Майка пазила една тайна. В една стара дървена кутия, скрита под леглото й, тя е криела златно сърце. Не от злато като по бижутерийските витрини, а от онова злато, което не се мери с пари. То топтеше тихо, помтеше от любов и всяка сутрин ни давало сила да бъде опора, усмивка, песен и тишина, точно тогава, когато някой най-много имал нужда от нея. Един ден детето й малко и любопитно я попитало: „Мамо, защо винаги знаеш кога ме боли, дори да не ти кажа?“ „Защото нося твоето сърце в своето“, прошепнала тя. „А сърцата, които се обичат, истински, си говорят дори в мълчание.“ Минавали години. Детето пораснало, тръгнало по своя път, но никога не забравило този отговор. И винаги, когато светът ставал прекалено шумен, прекалено сив или прекалено тежък, усещало как нещо го стопли отвътре. Тогава знаело, златното сърце на мама отново му изпраща лъч любов. И ако някога се чудиш дали си достатъчна, дали си успяла, дали си разбрана, знай, че за твоето дете ти си цял свят. Ти си приказката, която винаги ще вярва.